Приятел, сега ще ви кажа какво е това писмо. Това писмо е много хубаво, от 1500 и някоя години, 90 и някоя. Даже тук отдясно горе пише и цената каква е, защото е важно да се отбележи, че не сме го откраднали, 1500 евро струва. Края на началото на 16 век е писмото. Доста добре запазено от Мария Кристиерна, която Мария Кристиерна всъщност е принцеса, управителка на кралствата Влашко, Молдова и Трансилвания, и пише писмо до представители на Ватикан, като представителите на Ватикан всъщност трябва да помогнат на поробените българи срещу Османската империя, да се дадат помощи, даже и мисля, че средства пишеше. И вътре най-важното, което е, не е, че трябва да се даде помощ за българите, а че Трансилвания, Влахия и Молдова са братя с българите. Тоест, този документ прекрасно обяснява, че няма такова животно, както ще се изрази Байганю, на територията на планетата Земя, като днешната Румъния, защото тя е изкуствена държава, създадена 1861 година от Австро-Унгария с любезното съдействие на Франция, Османската империя, включително и и други велики сили. И през 19 век, 1861 година, за съжаление, австрийците, които също са наши роднини, избиват над 200 000 българи, на кол ги режат някои от българите в главите им, които не са се по-романчили. Над 30 000 български думи от речника са заменени с романски, така наречения, латиница. И аз много бих искал да апелирам, ако някой учен гледа в момента, особено от историците, да вземат да прочитат една книжка на един голям румънски днешен историк, който направи тази книжка, я има и на български език, в която като научен труд той обяснява как всъщност българите и румънците са един народ и че това е една изкуствена държава. И е крайно време да се борим за нашите интереси, иначе ще останем бездуховни животни. Това писмо. Това писмо е също едно доказателство. Има и по-сериозни и подробни писма, ама трябва да събираме пари, за да ги купуваме, защото всички тия писма са в частни аукциони, които първо не можем да се доберем до тях заради това, че са частни, и второ, заради това, че нямаме пари. Да благодарим на Иван Упренов.